Здравейте, скъпи зрители на TV+. Аз съм Ели, а вие сте в професионалната компания на Срещи в огледалото. Предаването, което днес е посветено на любовта и виното, на семейното щастие и сърдечното здраве. Честит Трифон Зарезан и честит Свети Валентин. Вино в умерени количества и любов в големи дози е пожеланието от нашия екип към вас, скъпи зрители. Днес от холистичния психотерапевт Мартина Бандрова ще разберем какво е любовта, какви са потребностите на партньорите в една връзка и колко пъти всъщност можем да обичаме. Кардиолога доктор Сотир Марчев ще ни разкаже защо сърцето е символ на любовта и ще ни разкрие как се отразява стреса и щастието върху сърцето. Но преди това за мен е чест да ви представя координатора на седмицата на брака. Бисер Николов, който е член на управителния съвет на Асоциация Общество и ценности. Той ще ни сподели формулата за щастлив и хармоничен брак. Останете с нас до края. Ако имате въпроси по темата или искате да ни разкажете за вашия личен семейен опит, можете да го направите на номера, изписан на вашите екрани 0700-31931. Здравейте, господин Николов, и добре дошъл. Здравейте, благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че я приехте. Честити празници, предполагам, ще отбележите всички. Празника на семейството, празника на влюбените и на виното. Да. Обичам качествено вино, обичам жена си. Влюбен съм в нея, така че... Преди предаването вие споменахте, че имате 19 годишен брак. Изкушавам се да попитам, как успявате все още да сте влюбен? Ами, аз наистина съм влюбен. Дори мога да кажа много по-влюбен, откакто се взехме. По-влюбен или по-обичащ? И по-влюбен, и по-обичащ. Понеже... Наистина видях много неща през тези години и вложих много в този брак. Означава ли това, че когато влагаме много от себе си, тогава ценим повече нещата? Определено един брак си струва толкова, колкото усилия си вложил в него. Всъщност дори по дефиниция едно нещо е ефтино не защото има малка стойност, а то има такава стойност, понеже никой не го цени. А когато вложим в усилия в брака си, когато видим резултатите, когато наистина погледнем с честни очи на цялото нещо, видиме човека до себе си, наистина виждаме, че си струва. И си струва да се влагат усилия. И резултатите насърчават в крайна сметка. Добре, издайте ни тайната, тази първоначалната тръпка, когато хората се влюбват един в друг, при някой даже от пръв поглед. Как успявате да я задържите? Ами има много, много красота в тази романтика. Наистина във влюбването, понеже наистина човек трябва да ти харесва и той ти харесва от първ поглед. Наистина има неща правите заедно. Но освен това влюбване, след това идва и една любов решение, любов посвещение, което за мен е нещото, което е стълба, нещото, което да движи самия брак, понеже чувствата те са нагоре, надолу. Има много ситуации, когато сме уморени, когато има различни кризи от различен характер. Външните фактори, да, влияят, безспорно. Така че е много важно да има тази любов решение, любов посвещение. Аз ще те обичам. Точка. Независимо как ще изглеждаш за в бъдеще, независимо дали ще правиш неща за мен, просто независимо от нищо. Безусловно. Безусловно, и тя помага точно в тия трудни моменти, понеже факт е, че няма нито един брак, който да няма трудни моменти. Ако някой ви каже друго, ще ви излъжи. И в тези моменти, когато погледнеш реалността, много е важно също наистина да погледнеш, понеже понякога нещата ги виждаме по един начин, а те не са точно така. Тоест, нашата представа за нещата не значи, че това е истина. Гледни точки има много, да. Гледни точки. Много е важно тогава човек да погледне отстрани някой приятел, някой, който наистина има стабилен брак, не просто случайен човек, който имаш доверие, и да каже, мисля, че това е по този и този начин, а не точно както го виждаш. И спирайки се на това нещо, може да продължим другото нещо, което кредита на доверие, прошката, понеже няма как. Всеки в даден момент има нужда от прошка, има нужда всеки в даден момент, гафи да го наречем, прави неща, които никога не би искал да направи.
И на всеки се случва. Да, разбира се, и другата тайна за успех, че винаги нещата могат да се кажат по начин в ситуации. Случили ти се неща да се кажат по начин без да нараниш другия. Тоест не е важно само какво казваме, какви думи изричаме и как ще го поднесем. Изключително важно е, понеже едно е да кажеш, ти си такава, ти си такъв, ти си като майка си, баща си, ти никога няма да се промениш. Съвсем друго е да кажеш... Много заклеймяващо звучи. Да, извинявай, това, което ти каза, направи, ме нарани. Почувствах се така, аз се почувствах. Един вид, ти не си виновна толкова или виновен. Аз се почувствах по този начин. Това кара другия да се замисли, да намери... всъщност може и аз да правя нещо ненаред в цялата ситуация. Да търсим наистина отговора, разрешението двамата. Господин Николов, казахте нещо, което ме впечатли. Решаваме да обичаме човека и това е добре, безусловно. Но ако от среща не получаваме това, така един труден въпрос, какви действия е необходимо да извършим? Какви думи да кажем, за да променим това? Моите убеждения, всъщност на нас като мъже, задачата е малко по-лесна. Защо по-лесно? Защото моите убеждения са, че жената е направена да отразява любов. По-скоро, влагайки в нея любов, просто идва другото нещо в замяна, идва отсрещна любов. Интересна гледна точка. И за мен винаги е било по-лесно, понеже можеш да вложиш и да получиш. А относно това, че тече седмицата на брака, как се роди тази идея, тази инициатива? Какво правите, за да, да насърчите младите хора да сключват брак, а не да живеят на семейни начала, нещо, което напоследък е твърде често срещано? Седмицата на брака е започнала преди около 20 години в Англия и нейната основна цел не е да жени двойките, а да насърчи, да подпомогне тези вече, които са сключили брак, които са се решили на тази стъпка, понеже не е лесно да си в брак. Ако някой ви каже друго, пак ще ви излъжи. Не е лесно. Хубава работа. Стреснахте всички нас, които не сме сключили брак. По-добре е да се каже истината, понеже много е важно човек, правейки нещо, да знае цялата истина за него. И не само да знае цялата истина, а и да бъде научен. Понеже влагаме толкова средства в какво ли не да се обучаваме, а никой не влага средства на време поне. Наистина, за да погледне, всъщност какво е това брака? Какво ще давам там? Какво ще вземам? Какво да очаквам? Какво се прави? Никой не ни учи, за съжаление. Както и да бъдем родители, включително. Седмицата на брака има за цел точно това, тия, които са взели това решение, да ги подпомогне, наистина да сложат брака си на фокус за тази седмица, наистина да се научат някои неща. Тоест има за цел нещата, които не знаем как да направим по-точно, не които не можем или не искаме, които не знаем. Да ги сложат на фокус, да сложи на фокус това, което е стартирало тази връзка, да сложи на фокус добрите черти на партньора. Наистина да се вгледаме в тях. Всеки човек има такива, да. Има, но много често се вглеждаме в негативните флошки, че даже се фокусираме върху тях. Точно така. Фокусираш ли се върху нещо, един вид ти го търсиш. И като търсиш тия негативни черти, ще видиш още и повече и повече. Тази инициатива прави точно обратното. Целта е поне да наистина да се фокусираме върху това, което ни е сближило, върху това, което е разпалило огъня върху нас и което може да го разпалва, върху хубавите черти, слагайки фокус, един вид те ще се увеличават повече и повече. Понеже наистина като търсиме нещо, го намираме. И също ще видим за какъв добър човек ще сме се оженили, въпреки всичките негови недостатъци и така, които сме видели през годините. На мен ми прави впечатление, че сякаш осъзнато или подсъзнателно хората след като сключат брак се взимат за даденост, което вероятно е доста сериозен проблем, може би е на едно от водещите места. Да, наистина много хора, и аз често го споделям, живеят така все едно, че някой им е длъжен. А то не е така. Дори в брака никой на никого не е длъжен. Наистина
Ние правим избор, който след време можем да променим. Точно така. И би трябвало да правим неща за другия, понеже наистина се посвещаваме да правим неща за него. Наистина, обичам те, не трябва да е просто фраза. Аз се посвещавам един вид да ти е добре на теб. Чисто и просто казвам. Всичко, което правя, наистина за това е важно, освен романтиката, хората да изяснят и очакванията си. Всъщност, какво очаквам аз от този брак? Наистина, какви са моите нужди? Какво наистина, ако другия направи за мен, ще ме направи щастлив. И да споделяме нашите. И да ги споделяме. Това е също много важно, понеже особено ние мъжете, не може да се сещам. Много жени очакват мъжете да се сетят. Не, отвори устата, кажи това и това. Тоест, сега призив към жените. Жени, казвайте на мъжете си какво очаквате от тях. Това ли е? Точно така, по подходящия начин има голяма вероятност това, което сте казали, да го направят. Дори за практичните неща за помощ вкъщи. Това, което един от дебатите, които имахме с жена ми, как не се сещаш за това, как не се сещаш за другото. Ами не се сещам. Би ли ми казвала, и аз с удоволствие ще го направя. И тя започна. Разбира се, да. За мен е удоволствие и да готвя вкъщи. Аз готвя с удоволствие. И каквото и да нещо трябва да се помогне. За мен няма... А миенето на съдове? Да, разбира се, няма проблем. Впечатлена съм. За мен няма чисто мъжка и чисто женска работа, освен раждане и така нататък неща, които са чисто физиологични. Но другото, за мен е удоволствие да го направя. За мен наистина удоволствие да я видя нея, да направя нещо и да я видя нея щастлива. Но тя да си каже преди това. Да си каже, не, имали сме дебат по тази тема. Кажи, това и това има да си свърши за деня, това и това. Би ли ми помогнал в това и това? За мен няма проблем да го направя, но как може да не се сетиш? Мъж съм, не се сещам. По ваши впечатления, по-голямата част от мъжете имат ли навика да споделят потребностите си със своите половинки? Или не. И те си мълчат? И те си мълчат, наистина, и те трябва да се научат. Да се каже. Общуване. Наистина. Ключът за човешките взаимоотношения е комуникация. Да кажеш, това искам, това не искам, това ми харесва, това не ми харесва. И то без чувство на вина, че си точно такъв. Наистина това е предизвикателство да бъдеш точно себе си. Но аз предизвикам и двойките, които и преди да сключат брак, наистина да са себе си. Наистина другия да види тебе самия, един вид да те попипа такъв какъвто си. Не да изградиш някакъв имидж, който след това, след първата седмица, година, всичко това да падне. Наистина, аз съм такъв, такава. Ако ме приемаш такъв, окей, продължаваме. Ако не ме приемаш или нещо не ти харесва, кажи, че не ти харесва. Означава ли това, че друга фатална грешка е хората да сключват брак, да встъпват в брак с идеята да променят партньора си? Да, това наистина е сериозна грешка, която се прави, понеже за съжаление не ни е дадено власт да променяме никого. Освен самите себе си. Освен самите себе си, да, никой друг. И това е голяма заблуда, лъжа или както искате го наречете, че аз ще го взема и той ще се промени. Особено ако човека има така наречените, аз ги наричам дупки в характера. Какво имате предвид? Имам предвид, ако той е с вас и непрекъснато се обръща след други жени, значи ще се обръща и след като сте заедно. И ще търси други жени. Ако има проблем с алкохол, т.е. системно напиване, ако има това, че не може да се грижи, освен за себе си, за някой друг, т.е. има егоистично поведение и след това ще е така. И няма на кого да се сърдите. Отношение към финанси, към имане или нямане на деца, различни неща, които аз ще го променя, няма да го промените. Просто единственият шанс, ако човек е взел такъв, вече се оженил мъжа за такъв човек, и човека да направи решение да се промени, давайки любов, на него да му светне, че виж, той човек прави всичко за мен, обичам го, аз ще направя това нещо, но пак нямаме сила да го накараме, да. Против волята му. Сигурност променя. Да. Споменахте фразата "обичам те", че е хубаво да бъде изпълнена с съдържание и подкрепена с съответните действия. Спомням си преди много години и никога няма да го забравя. Един зрител сподели в ефир, че може да прави каквото е необходимо, дори да не спи поредица от нощи, изцяло да отменя съпругата си във всичко, но не може да й каже, че обича. Казва, езика не може да ми се пречупи. Не мога да го кажа. Според вас, хубаво ли е често да го казваме на партньора? Вие сте психолог и със сигурност съвета ви ще бъде ценен. Определено е хубаво. За нас мъжете е по-лесно, понеже ако веднъж някой ни е казал, че не обича и не е променил отношението си, за нас е ясно, че не обича.
Аз се старая дори по няколко пъти на ден да казвам на съпругата ми, че обичам. Аз действително я обичам. Аз действително съм щастлив с нея. Действително аз изразявам това, което е отвътре. Аз не мога, дори аз ако нещо не го чувствам по този начин, аз не го казвам. Просто си премълчавам, не казвам негативното нещо. Това изгражда. Това изгражда, насърчава, подпомага, утвърждава. Наистина, жените имат нужда да го чувстват постоянно и то не просто обичам те, а обичам те и измехчените. Обичам те и сготвих или там каквото. Сега за различните семейства е различно. Наистина езика на любовта за различните семейства. За едни е букет цветя, за друго семейство да подари на жена си букет цветя, нищо не значи. Просто значи да измие чиниите. Просто наистина семействата са различни, уникални и трябва да се намери този език на любовта конкретно за всяко семейство. В 5 му форми. Утвърждаващи думи, физическо докосване, така нататък. 5 езика на любовта. Да. Да, за други хора пък е сякаш много важно общуването. Той или тя ще свърши всичката късна работа, но да имат половин-един час всеки ден да поговорят. Да, и нас са ни насърчавали това и гледаме да го правим наистина целенасочено време. Понеже е важно. Наистина човека, който се предполага най-много да обичаш, най-близо до тебе, на него да споделиш от това как е минал деня, плюсове, минуси, до мечти, до планове мечти като така форма, наистина, които са кровени неща, които би споделил само с това нещо и да не просто да го изслушаш, а да изкажеш мнение по въпроса, без да го осъждаш. Наистина нераздвоено внимание, мнение по въпроса. Наистина други. А всъщност за жените понякога не е нужно и да изказваме мнение. Те просто да ги изслушаме. Да, но пък има и мъже и жени, които се натоварват от това. И в един момент, тъй като не общуват и не споделят, сякаш се отдалечават постепенно един от друг. Случва ли се действително това? Случва се наистина. Наистина една всъщност друга основа в самия брак, точно тази емоционална близост, без която нищо не може да върви, нито един брак не може да върви напред. И всъщност ако тя спре в една връзка, в един брак, се появява, понеже няма вакуум, веднага се появява, се запълва с емоционална близост с други хора. Веднъж, да. Това ли е причината за изневерите? Липсата на общуване, липсата на емоционална близост, отчуждението? Да, всъщност това е една от причините. Наистина, емоционална, да, мога да посоча като една от най-важните причини за изневерие точно тази отсъствие на емоционална близост. По различни причини. Било натовареност в работата, било, виждал съм при някои хора, продължително боледуване, съответно при други двойки, които в по-голяма възраст от внучета и така нататък. Различно е. Да, различни са причините. 5 езика на любовта, за които споменахме, ние с вас очевидно знаем за какво говорим, но нека малко по-подробно да кажем на зрителите какво имаме предвид. Пак казах, те са различни за... Но да ги изброим. Да. Значи това са утвърждаващи думи. Просто никой не може без тях. Ние сме социални същества. Трябва някой да ни каже, че сме добре, че правим нещата добре, че изглеждаме добре. Всеки човек има нужда. Всеки има нужда. Никой не може да стане само пред огледалото и да разказва колко съм хубав, понеже може да го правиш за определено време или колко добре правя нещата. Имаш нужда някой да ти ги каже. Нераздвоено внимание. Наистина всеки има нужда от точно това нераздвоено внимание. Тоест да слушаш човека съсредоточено, не да си гледаш часовника наляво. Без да го прекъсваш и наистина заинтересован в това, което казва. Неефективно. Неефективно, да. Аз много често, когато хора питат, здравей, как си? Спирам, добре, наистина ли искаш да ти кажа как съм? То се усеща, когато е така за очи, както се казва. Физическото докосване, физическата близост, просто няма как без нея. Просто имаме нужда от това нещо. От чисто физическо до интимна близост, която е. Помагането. Да, точно така. Помагането, понеже всеки в даден момент има нужда, не може да се справи сам. И правенето на подаръци.
То толкова хубаво Понеже прозвуча. всеки обича. Да, без да е необходимо тези подаръци да са скъпи. Да. Просто жест е изненада. Наистина е важен жест. Наистина е важно. Някой мисли за мен. Дори аз се замислих наскоро, че всъщност хората не толкова страдат от това, че никой не ги обича, а че те няма кого да обичат. Всъщност за мен дори много по-важно ти да... И наистина аз лично така и вярваме за много хора е така, съм по-щастлив, когато направя нещо за някой, а не когато някой направи нещо за мен. Важно е, оценявам го, щастлив съм, но е различно когато направя, когато видя тази радост. Наистина и хората не им трябва много. Наистина се радват на малки неща. Ние си мислиме, че трябва да направим нещо голямо, велико или така, но всъщност големите неща са направени точно от малки неща. Докато ви слушах, си зададох въпроса, дадохте много хубав пример. Обичам те придружено с измих чиниите. Да. Какво е толкова важното в измиването, да кажем, на 5 чини? Ами може би това, че дамата си дава сметка, че нейният съпруг го прави с цел да я зарадва. Да, отношението. Точно това. Той го прави за мен. Той дори замислих наскоро и за едно благодаря. Ние приемаме нещата за даденост в брака. Толкова неща правиме през деня. И според мен не е излишно. Колкото пъти да кажем благодаря. Наистина всяко нещо. Понякога не стига. Не стига. Наистина, ако се замисли човек колко неща единия, другия прави, съответно за другия или въобще за семейството, за деца и така нататък. Но това в случаите, когато ги ценим, не ги взимаме за даденост. То няма как да стане без да ги оценим. Няма просто как да разбереш нещо, че е стигнало до някъде или че си свършил нещо, без някой да даде оценка. И това, ако получиш тази оценка от човека, който те обича, какво повече? Дори пак на изпит се явяваме и пак получаваме оценка. Някой казва, справил си се. Стигнал си тази обратна връзка колко ни е нужна? Определено. Определено и прави разлика. Огромна разлика. Ще издам още от вашия личен живот. Впечатлена съм, че имате 4 деца, при това от една жена. Да. Как се справяте? Необходимо ли е и при възпитанието на децата, независимо дали са те момичета или момчета, също да бъдат насърчавани, често да им бъде казвано, че са прекрасни, че са обичани? Ами да, имам 4 деца, 3 момичета на 18, 15, 14 и син имам на 7 години. Да са ви живи и здрави и да уточним и за зрителите. Ние с вас го уточнихме преди ефир, че не е била крайната цел момче. Не. Просто определено съм щастлив така и четвъртото да беше момиче, щях да съм също толкова щастлив, колкото сега. Това си е Божа работа, там не може да се мешаме. Но наистина аз го приемам като привилегия, по-скоро, че имам дъщери, 3 дъщери. А защо привилегия? Ами защото явно ще мога да се справя, защото е много по-трудно да отгледате момичета. Понеже, сега няма да се спирам за момчета, само не знам дали ще ни стигне времето. От тези момичета, които са ми се родили, аз трябва да направя жени. Аз трябва в тях да имплантирам точно женската същност. Трябва да им кажа, мъж трябва да им го каже и то, който ги обича, без да иска нещо от тях. Който им казва обичам те, без да иска, без да очаква нищо. Просто те обичам. Да им кажа, че са красиви. Да получат оценката на мъж. Да им кажа, първия мъж в живота им. Че са стойности, че правят, наистина са уникални, наистина са красиви, правят нещата добре. Справят се наистина да изградат този имидж на жени. Понеже за мен е и превентивна мярка, за да не може първия срещнат, първото момче, което ги срещне и каже красива си, да получи всичко от тях. Просто не е нормално. Красива си, да, знам, че съм красива. Нали, така, добре, да, знам и това. Добре, нещо повече да предложиш на масата. Нали? Да, пък момиче, което не го е чувало от дома, би се впечатлило определено от няколко комплимента. Наистина няма как да израснем сами, няма как да... Нали, и вие знаете, че най-големите поражения всъщност в хората, в личност се получават в детството. От хората, които е трябвало да дадат любов, трябвало да изградат от това момче, момиче, личност, стойност да му дадат, а те са дали нещо друго поради незнание, поради самите те произлизащи от... Просто тях никой не ги е научил. И наистина го приемам като голяма отговорност и привилегия, че мога да направя това и явно ще мога да се справя, защото на мен са паднали да имам 3 момичета. А как реагирате? За сега се справям. Вашите дъщери, когато им показвате колко специални са?
Ами, виждам как израстват, разцъфват. Виждам това как изгражда в тях. Те ходят с самочувствие, не някаква арогантност, просто с самочувствие на принцеси, да го наричам. Наистина Аз знам коя съм. Знам какво има. И мога да си поставя вместо да отседа целият смисъл на живота ми да бъде аз да се наглася добре, да изглеждам красиво, мога да си поставя и други цели в живота и те си поставят, учат в различни. И съвсем накратичко и за момчетата, за да не ги пренебрегваме. Добре. Да кажем с две думи, там как е добре да се възпитава. Да, там е малко по-малка отговорността ми, но пак не е малка. Там вече може би повече на майката. Не, там за него просто пак трябва да дам пример какво също значи да си мъж. Да изграда от него, да види, да може... Вие казвате от гледна точка на бащата. Да, от гледна точка на бащата, наистина да израсне като мъж. Понеже пак наблюденията са ми, че... Не знам, може да прозвучи грубо. Наистина много малко мъже израстват в това поколение. Наистина, които да поемат отговорност за някой друг, за живота си и за някой друг. Наистина искам да му дам пример, понеже ценностите те не се учат, те се влагат. Ела с мен да станеш, нали, като мен. И всъщност за това е отговорност на родителите. Личният пример. Децата не правят това, което си им казал. Те правят това, което са видяли. Майката. Умни са децата. Не слушат теорията, гледат практика. Точно така, гледат и заради това е много важно ние какво поведение ще имаме. За сега успяваме, вярвам времето да покаже да сме се справили. Наистина той трябва да израсне мъж, трябва да има правилното отношение, че всъщност това същество от другия пол, то е за да го обичаш, да посветиш живота си, нали, то да е щастливо. То не е просто за употреба, както тръбят медии, въобще цялата култура тръби, че можеш просто да вземеш, да ползваш. Псевдокултура. Псевдокултура, да. На финала на нашия разговор много ви благодаря за откровеността. Надявам се повече родители да са се вслушали в нашия разговор. На финала на него какво искате да кажете на нашите зрители? Ами, искам да кажа, мога ли да направя нещо, вместо да кажа? Операторите се напрегнаха. Зависи, ако не е свързано с ставане, подскачане. Не, няма да ставам, няма да подскачам. Добре, може да. Там преди около 21 години един човек направи нещо пред мене. Нали, приятел, наистина много ценя това, което направи. Понеже сега седмицата на брака и наистина целим хората да сложат на фокус брака си и да вложат усилия в него. Взе един предмет, ще взема един примерен предмет, и каза, понеже всяко нещо, което чуете, може и да забравите, но това, което видите, ще запомните. Взе предмета, прави така и каза, всяко нещо, което го изпуснеш, ще падне. Та наистина предизвикателството ми е хората да вземат това, да не оставят. Или ако нещо вече, ако са паднали неща между тях, брак, каквото е, да вдигнат, да поправят нещата, понеже си струва. Аз съм удовлетворен да имам такъв брак и нека да се стараем за партньора и да го избираме всеки ден, а не да го изпускаме постепенно. Вложим ли усилия, нещата ще се случат. Чудесно. Благодаря ви за този красноречив пример и за целия прекрасен и искрен разговор. Скъпи зрители, време е за рекламите по TV+, но след тях кардиолога доктор Сотир Марчев ще ни даде ценни съвети как да се погрижим за здравето на органа, който никога не си почива – сърцето.